Здравейте и добре дошли в моят видеотуториалс. Аз съм мейкъп артист Ли и днес ще ви представя моето първо видео. Случва ли се да закъснявате за работа сутрин и все още да не сте се облекли, да не сте изпили своето кафе и да не сте направили дневният си грим, защото на мен ми се случва почти всеки ден. Всичко на всичко ми остават около 10 минути, в които трябва да се гримирам и да изглеждам общо взето добре и да изпия кафето си, затова обикновено с тези 10 минути съчетавам двете неща. И така, екшън, започваме. Първата стъпка е дневен крем за лице и крем за очи. Красотата на лицето започва от кремът, от грижата за кожата. Кожата е нашето платно, така да се каже, в което ние ще рисуваме. Затова кожата трябва да изглежда перфектна максимално. По принцип аз имам много суха кожа, затова използвам хидратиращ крем, задължително дневен хидратиращ крем, който се абсорбира бързо от кожата. Това е много важно условие, ако нямате време за дълъг грим или нямате в момента основа за грим, да използвате крем, който се абсорбира бързо. Такъв е случаят моят крем, Hydrating Face Cream на марката Bobbi Brown. Това е моят любим крем, който аз използвам. И така нанасяме крема. Необходимо е много малко количество крем, всъщност за да може да попие добре. Особено ако кремът е интензивен. Не трябва да забравяме и околоочният крем, който всъщност ще ни послужи също така като основа за коректора и консилер в следващата стъпка. Изчакваме, много е важно да изчакате кремът около очите да попие добре, за да може консилерът и коректорът да се нанесат също равномерно. Така, следващата стъпка е консилер и коректор, т.е. коректор и консилер. Първата стъпка е коректор и втората стъпка е консилер. Коректорът, какво прави коректорът? Коректорът, както казва на самото име, самото название, помага да разберете, неговата функция е да коригира. Той коригира тези ужасни тъмни сенки под очите ми, които с годините стават все по-изразени и по-тъмни. След като сме нанесли коректорът върху двете очи, продължаваме с консилер. Ако забелязвате разликата между двата цвята, между коректор и консилер е очевидна. Единият е в гамата на розовото, а другият изглежда абсолютно натурално и прелива с цветът на кожата. Както се досещате, вторият продукт ни е необходим, за да можем да изравниме цветът на кожата с мястото, върху което сме нанесли първият продукт, т.е. коректорът. И за това използвам консилер. Консилерът можете да го нанесете по същия начин с една четка или използвате същата четка, но е много важно да бъде почистена четката, така че двата продукта да не се примесват, да не се смесват, т.е. ние трябва да образуваме два отделни слоя. И така, нанасям консилерът. Започвам отново от вътрешната част на окото и движа към външната част. На мен лично ми прави впечатление, че е много по-добре, когато движенията са ви плавни, не натискате прекалено много върху кожата и са в една посока. Тогава изглежда още по-естествено и по-равномерно. Когато нанасяте консилер, не забравяйте също наистина във вътрешния кръг да отидете малко нагоре към веждата, особено ако имате също тук някаква тъмна сянка, както е, например, при мен. И завършвате с движението с пръст, леко потупващо движение и по този начин да разнасяте продукта, за да изглежда още по-естествено. Ето така изглежда по този начин. И сега преминавам към второто око от вътрешната част
към външната. По същия начин нагоре. И изглежда така. След това много е важно да завършите с матираща пудра, която да е в всъщност да изглежда абсолютно натурално. Предпочитам да е с съвсем лека покривност, но може би по-добре да използвате минерална пудра. И транспарантна. Обикновено, например в този продукт, който в момента използвам, този консилер, има също към него пудра. Това е много удобно, защото така всъщност всичко е много компактно и в чантата си носите двата продукта едновременно. Ако нямате такъв, можете да използвате отделно пудра. Защо е необходима пудрата? Както се досещате, чрез нея ще засилиме продължителността на продукта, т.е. през целия ден ще изглежда добре и няма да бъде неравномерен. И освен това матираме. И по този начин изглежда още по-естествено. След това правим другото око. Тази пудра е много лека, така че не създава никакво неприятно усещане в областта на окото и не подчертава линиите. Както много жени се притесняват, че когато нанесат пудра, леките бръчици или линии под окото са още по-изразени. Зависи каква пудра нанасяте. Ако пудрата наистина е много финна, няма проблем да се случи това нещо. И така, моят консилер вече е готов. Да. И вече изглеждам доста по-свежа и починала, както забелязахте. Така, следващата стъпка е нанасяне на фондютен. Фондютенът може да бъде с различна покривност, в различна форма. В момента на пазара има прекалено много продукти. Аз лично използвам за дневен грим съвсем леки текстури. Предпочитам Tinted Moisturizer или BB Cream, продукти, които наистина имат по-скоро защитна функция и засилват баланса в кожата, хидратират кожата и действат в същото време като един дневен крем. Затова използвам Tinted Moisturizer и Balm, например, един от любимите ми продукти. Нанася се абсолютно идентично както крем, не ви е необходима четка, може да го нанесете с пръсти. Нанасяме продукта върху, започваме от Т-зоната и разнасяме към краищата на лицето. Усещането е много приятно и леко. Обикновено този вид продукти имат също слънцезащитна функция, което за мен е също много важно. И така, след като съм нанесла Tinted Moisturizer, използвам един втори продукт, който е този Foundation Stick. Той е с силна покривност, но аз го използвам много пестеливо и само на места, на които искам да каширам някаква червенина или да имам някаква нещо, което искам да прикрия. Тук вече ви е необходима четка. Например, обикновено при повечето жени около носа и около устните са мястото, където има някакво леко зачервяване или кожата не изглежда съвсем перфектна. Затова аз започвам от върха на носа, разнасям, всъщност използвам минимално продукт. Наистина съвсем малко, не е необходимо много. По-скоро е важно да
да го разнесете внимателно, така че да изглежда абсолютно естествено. И около носа искам да изравня цвета, да прикрия червенината. Също около устните и малко на брадичката. Затова вашият фондотен да изглежда наистина естествено. Е много важно, когато избирате цветът на продукта, да бъде идентичен с вашия натурален тен и с нюансът, който има вашата кожа. Ако нямате до вас някой професионален мейкъп артист, който може да ви посъветва за цвета ви, важното е да използвате цвят, който когато се нанася, буквално да се прилива с цвета на кожата и да не се очертава никаква граница между контурите на лицето и шията. Това е един от начините, по които можете да разберете дали цветът е правилният за вас. Ако има някаква разлика и е необходимо да нанесете част от фондейшънът върху деколтето, означава, че това не е правилният тон за вас и трябва да пробвате някакъв друг цвят. Всъщност, много по-добре е наистина да използвате цвят, който е, така да се каже, като втора кожа. Абсолютно идентичен с вашия цвят, защото използвате много по-малко продукт. Тогава не е необходимо да нанасяте като маска върху цялото лице. Достатъчно е само да каширате и да изравните местата, на които кожата не изглежда перфектно. И така, моят фондейшън вече е нанесен. Може да видите, наистина изглежда доста по-добре.